Кажи го пак. Нас приятелката Мария да не е заспала. А какво за Велю? Велю да не е заспал. Защо да спи? Защо? Откъде да знам защо? Това не е мой проблем. Това е него проблем. Защо? Това не е мой. А на кой е проблем? Него! А Нина какво прави? Боли ме свързани. Защо? I don't care. Ебал ли си я? I don't care. Ма сериозно кажи. I don't care. Какво викаш? Кажи пак нещо интересно, Геца. I don't care. About Nina, Геца. about Velo, about... Геца, ела тука. А ти биеш ли? Ти до Марина Вело и му кажи. I don't care. Ама да го питам, абе, Велю, Геца бие ли чеки? Идила Вело да го духа. Защо да го духа, бе, Геца? Защото е педал. Защо? Какво му е педалското? Защото е педал. Кое му е педалското, бе, тапак? Всичко. Как така всичко, бе, Оу. глупак? Ти О, да луд ли си, пипал. бе? Пияни съм мръсна. Ти се наплюваш, Велю! бе, шуморите, бе, и глупак. Жора, обадите на Вело, веднага. Защо? Защото е педал. Ама защо да е парцал, бе, глупак? Пенсионер. Кое ме И да го пенсионерството? духа. Защо? Защо? Гело, не знам си какъв. Той е абсолютен пенсионер като Вело. Ама, а ти си ли по-стар от Велю, бе? Може да съм по-стар от него, но... Гът. Характерът е много по-пазен. Възрастта. Ебал ли си повече курви от Велю? Въпросът не е. Въпросът е как се държиш. А какво? Ще остане. И как се мисли за по-голямо